Здравейте от modelbay.com. Днес ще ви представя сензорният ключ за включване на осветлението. Ключът е изработен от чернокристално стъкло с добре изразена зона за докосване, за включване на осветлението, която вечер свети, се осветява светодиодно осветление. Ключът се включва като нормален ключ. На мястото на L влиза фазата, на L1, L2 или L3, в зависимост колко канален е ключа, е изход фаза към осветлението. Ключът се включва с докосване и се изключва също така. Интересно е при този ключ, че той може да се управлява и от дистанционно управление. Записването на дистанционното управление става като задържим за няколко секунди, докато се обади ключа с номерът му, и след това натиснем бутона, който искаме да запаметим. Виждате, че мога да включвам и изключвам осветлението с дистанционното, мога да го изключвам с ключа, да го включа с ключа, да го изключа с дистанционното. Това беше всичко от нас за днес. Приятен ден!